Обзор 2018. Ученици обратно в клас. Времето през 2018 година беше слънчево, дъждовно, променливо, но и под въпрос. Дали Националният институт по метеорология и хидрология ще продължи както до сега да ни информира за промените в климата? Причината. Структурата пожела да се оттегли от Българската академия на науките и да стане директна част от Министерството на образованието. Последваха протести с искане за промяна. Промяна имаше и в образованието с въвеждането на електронни дневници, нови шкафчета, с повече пари за учителите и с завърнали се в клас ученици. В разгара на лятото през 2018 година градусите се повишиха и кодът стигна червено. Но не за високи температури, а за проблеми. Синоптиците от Националният институт по метеорология и хидрология излязоха на протест с настояване за по-добро финансиране. Служителите от Националния институт по метеорология и хидрология при БАН излязоха на протест срещу ръководството на академията. Те искат да им бъдат предоставени недостигащите 1 милион 145 хиляди лева за осигуряване на работата им. Все процента до момента хората имат монитори от новите време, ние работим още с тръбите. Те пари са и за материалната база. Получавам 530 лева заплата. Това е за специалист с висше образование. Ако не бъдат дадени тези средства, които не ни са дадени в момента, просто е застрашено съществуването на самия институт. Ние искаме отделно финансиране, без да може ръководните органи на БАН да могат да преразпределят тези пари, които касаят нашия институт. Това не е емоционално решение, взето там в рамките на няколко дни или седмици. Този процес продължи много години, може би повече от 10, но достигна своя пик тази година. И, както виждате, ние дори 4 месеца се опитахме с мирни протести, с един не съвсем мирен протест, нали, да обърнем сериозно внимание. Подкрепа на метеоролозите и с опит да тушира напрежението, Министерството на образованието и науката преведе 150 000 лева на Националният институт по метеорология и хидрология. Бурята обаче продължи, затова последва и среща при премиера Бойко Борисов. Министър-председателя категорично ги призова да двете страни да намерят взаимно решение в срок до сряда следващата седмица. Ако такова решение не бъде намерено, тогава ние ще търсим вариантите за това как да подпомогнем дейността на института, така че да не спре обслужването му. Нашата воля би трябвало по някакъв начин да се приема. Ние разглеждаме това нещо като един прецедент, който е насочен в тази посока и утре друг институт ще пожелая да направи абсолютно същото, да отиде към министерството. Някакси самата схема изглежда неприемлива. След срещата с министър-председателят, двете страни имаха една седмица, в която да решат спора. Времето изтече, а резултат нямаше. В момента имаме най-общо два варианта. Един е разширена автономия в рамките на Българска академия на науките, втория е извеждане на института извън академията. И двата варианта обаче изискват допълнителни компромиси от двете страни. Това, което можем да кажем е, че нищо не става на сила и нищо няма да правим на сила. Можем да предложим максимална финансова самостоятелност на института, като изпълним едно тяхно желание, което те имаха в разговорите с нас още от самото начало, е, че техният бюджет да се гласува от Министерски съвет. Националният институт по метеорология и хидрология продължи да настоява, че отделянето от БАН е най-доброто решение. Затова и протестите продължиха. Към днешния ден ние считаме, че най-доброто решение за нас е да излезем извън структурите на БАН. Бихме искали да останем самостоятелно научно звено, автономна организация под шапката на Министерство на образованието. Настояваме да се решат проблемите, най-вече Института по метеорология и хидрология да получи нужните и финансови средства, за да може да продължи дейността си, обслужвайки обществото. Смятам, че е напълно показателно. Това е без средства, няма какво да направим. Предвид ситуацията, много колеги започнаха да напускат. Академията даде своето съгласие синоптиците да напуснат, но с поста си се раздели и председателят на Националния институт по метеорология и хидрология Христомир Брънзов.
В негова подкрепа обаче цялото ръководство подаде също оставка. Ръководството на БАН уволни директора на Националния институт по метеорология и хидрология и даде съгласие института да напусне структурата на академията. Днес е гласувано предсрочно прекратяване на мандата ми. Мотиви до този момент не знам. Подозирате ли обаче нещо? За мен това е напълно очаквано като действие, но неразумно. Очаквано, защото в един момент вече взех страната на хората от института, защото разбрах, че са прави. И неразумно, защото след серия преговори от 2 седмици, нали, това ми напомня и други времена. Има човек, има проблем, няма човек, няма проблем. Хората трябва да бъдат наказани за делата си. Той се държи агресивно срещу академията. Нали, и то не, какво значи да го наказваме? То не е защото не ни е приятен или нещо, именно защото той нарушава устава на БАН. Ще сложите някой, който е послушен ли? Директора трябва да е послушен на ръководство, да. След няколко седмици, без ръководство, нови назначения в Националния институт по метеорология и хидрология имаше. Моите усилия ще бъдат насочени именно към това, института да може пълноценно да изпълнява своите задачи. В крайна сметка, след поредица от протести, синоптиците получиха зелена светлина да напуснат структурата на БАН, но частично. Националният институт по метеорология и хидрология напуска Българската академия на науките. Това беше съгласувано на общото събрание на академията. Но отделянето ще се случи частично. Според синоптиците, това решение на проблема е неработещо. В това, което ние имахме като искания, то не съдържаше нито думата частично, нито думата нова структура. Ние искахме Националния институт по метеорология и хидрология в своята цялост, още повече, че по-голямата част от хората искат да излязат от структурата на Българска академия на науките, да излезем в като автономно научно звено извън структурата на Българска академия на науките под шапката на Министерството на образованието. Аз приветствам това решение на общото събрание. Имахме възможност доста да се говорим, не става на сила. Сила обаче имало, категорични бяха от БАН и това било натискът на улицата. Тук става дума за чист площаден натиск и те имат инструмент. В крайна сметка обаче след 5 месеца на протести времето се избистри и Националният институт по метеорология и хидрология и Българската академия на науките подписаха споразумение за напускането на синоптиците от структурата на академията. Българска академия на науките ще поеме ангажимент той да бъде назначен като такъв, ще поеме ангажимент да осигури безпрепятственото извеждане на института извън структурата на Българска академия на науките. Аз също ще подпиша това споразумение, което са постигнали, като своеобразен гарант. Слънцето, което изгря на улицата на синоптиците, беше за кратко. През октомври Българската академия на науките даде заден ход и реши, че отново няма да допусне Националният институт по метеорология и хидрология да напусне академията и да премине към Министерството на образованието и науката. Според академията, в договорените преди 6 седмици условия, имотите на института трябва да останат към БАН. Имаме отговорността към това, че Националният институт по метеорология и хидрология трябва да продължи безпроблемно да осъществява дейността си след 1 януари. И да може това да го прави, да може това да го прави пълноценно. Очакванията са извеждането на института да стане факт от новата 2019 година. Освен в търсене на решение на проблема с Българската академия на науките и Националния институт по метеорология и хидрология, от Образователното министерство търсиха и правилната формула, с която да бъдат привлечени повече млади учители и специални педагози, защото техният брой не достига. За следващата година ще увеличим тяхната бройка с около 300, но разбира се, все още това продължава да бъде не особено достатъчно, за да покрие всички нужди. Така че това, което предприемаме съвместно с колегите от Министерство на труда и социалната политика и с Агенцията за социално подпомагане, е да разработим механизъм за по-сериозна координация и по-добро сътрудничество между образователните институции и социалните услуги. Броят на децата в клас се увеличи след поредица инициативи на Министерството, но битката продължава. Дни преди първия учебен ден учениците, които са в риск от отпадане от образователната система, са близо 60 000. Това заяви министърът на образованието Красимир Вълчев. Той поясни, че има ученици, които не са открити на техните адреси и такива, които не влизат редовно в клас. Територията на страната е разделена на такива райони на отговорност. Веднъж за децата на 5 и на 6 години, втори път за децата първи, седми клас и трети път за децата в гимназиален етап. Така, ако някое дете
не може да бъде открито, но се появи информация за него или за родителите му на даден район, се активира механизма чрез информационната система. Свързваме максимум информационни системи. Близо 24 000 деца са върнати в училище през миналата година. Стана ясно след заседание на координационното звено, което е ангажирано с задържане на децата в образователната система. Увеличава се обаче броят на семействата с подрастващи и нежелащи да ги пратят в класните стаи. Да направим така, че тези дечица да влезат там, а не след това да преследваме престъпници. През изминалите месеци имаше и трудни дни за учениците. Изпити, матури и кандидатстване. Не липсваше напрежение при приема за първокласниците, както и при абитуриентите. След дискусии матурата по български език и литература приключи с една задача по-малко, защото тя беше отменена. Министерството на образованието няма да зачита резултатите от спорната задача 7 на изпита по български език и литература. Според родители и ученици при така зададеното условие няма нито един верен отговор. В задачата за релостниците трябваше да отбележат кое от посочените 4 изречения няма грешка. Отбелязаният като верен от експертите на Министерството отговор бе гласи: убедително написаното мотивационно писмо на младия и амбициозен кандидат впечатли комисия. Според родители, ученици и филолози, думата комисия трябвало да бъде членувана, за да се приеме отговорът за верен. От МОН обясниха, че в случая членуването не е нужно и в изречението няма граматична грешка, но в крайна сметка се отказаха от задачата. Разгледахме 7-ма задача. Няма граматична грешка в подусловие Б. Но тъй като има спорен момент, тъй като ще има усещане в зрелостниците за несигурност, а ние нямаме такова право да ги подлагаме поставяме в такава ситуация, нашето решение съвсем отговорно е тази задача всъщност да не се зачита. Грешка имаше и при класирането след 7-ми клас. Техническа грешка доведе до погрешно балообразуване при класирането след 7-ми клас в 5 столични училища. След сигнал на родители и на директорът едно училище, Министерството на образованието свали временно от интернет страницата си класирането след 7-ми клас за цялата страна. Разликата е в това, че в балообразуването на това училище, както и на Джонатан Асов, математиката е вземана веднъж в балообразуването, а тя трябва да бъде 3 пъти. Грешката е поправима, доколкото разбирам. Не би трябвало да бъдат ощетени от това. Малко ще се забави класирането. В крайна сметка, резултатите след изпитите след 7 и 12 клас бяха положителни. Най-високи оценки по математика от началото на провеждането на държавните зрелостни изпити у нас. Повече отлични оценки на матурите през тази година в сравнение с миналата, това отчетоха от Министерството на образованието и науката. За първи път рекордно високи са резултатите от държавния зрелостен изпит по математика. Слабите оценки на 12-класниците също са по-малко в сравнение с миналата година. Броя на зрелостниците с максимален брой 100 точки тази спрямо предходната година, виждате 215 срещу 18, сериозно увеличение. Броя на зрелостниците, които имат 0 точки съответно, т.е. въобще нищо не са писали, виждате пак една добра тенденция намаляване. Изключително позитивно е това, че се увеличава процента на зрелостниците, които създават текст по български език и литература. Положителна оценка имаше и от финансова гледна точка. През изминалите 12 месеца на годината правителството отпусна на няколко пъти допълнителни средства за ученици, учители и докторанти. Министерството на образованието и науката отпуска над 2 милиона лева за докторанти и допълнителните стипендии ще бъдат обвързани с научните резултати. В момента докторантите получават 500 лева месечна стипендия. В резултат на този механизъм, който предлагаме да бъде приет, те ще получават допълнителни стипендии. Внимание беше обърнато и на най-малките и на това те да имат по-леки раници. За тази цел държавата реши да отпусне над 6 милиона лева допълнително за закупуването на шкафчета в училищата за всички ученици от 1 до 7 клас. Имаше и училища, които преминаха изцяло на електронни дневници, а образователното ведомство обяви, че се работи в посока на дигитализация във всички учебни заведения. Обзор 2018. Ученици обратно в клас.